можеш едновременно да си. Мяу! Мяу! Ей! Няма така посягаш на мама, ей! Мама те закачи и се гушкаш в нея, много си сладката ти. Вие не разбирате, че съм сърдита? А? Аз плача, вие ми се смеете. Ай, слънце. Това на видео ли го снимаш? Да. О, да, мъка. Мъка, тате. Къде тръгна сега? Къде пълзиш надолу? Да, видях. Друго си да си хванеш колана. О, какво бе ти? А, така. Искаш ли го, тати? Това ли беше? А? Я да видим. Ето вземи го. Трябва сапченца за зъбките да дадем според. Май да. Тук виж изникне сега по нова година. Трябва за първи рождение трябва да има 8, а не 7. О, тати, изоставаш с зъбките, бе? Брей, може и да прибира вече. Не това. Това не може. Предлагам ти това. Ей, Слънча! Ей, Слънча! Ей, Слънча! А? О! Кажи ми, Слънчице! Ей! Слънчице! Слънчице! Подай го на мама, Зали. Подай го на мама.
Дай го на мамата. Дай ми мама. Ма какво си автономно вече малко? Не може, мама. О, нещастно, нещастно. Да ходим да видим кухнята. Не може се това нещо. Ма нищо. Ето тук ще го подразлиме. Ще видим какво ще дадем на Зора тук. Я да намерим нещо да се си да. Я да видим. Тук ще си подразлиме нещо. Или може би тук. Я да видим какво ще дадем на Зора. Абе, много голям изглежда Зора, бе. Мали, това виждаме ли си? Много голям изглеждаш, бе, Зора. Много голям изглеждаш, бе, Зора.